А сега отиваме към една хубава история, с която ще сложим финал на днешното издание на твоя ден. Славка е израснала в ромската махала на Шумен. Отказала е няколко уредени брака, защото иска сама да изгради пътя, по който да върви. Знам, че някой ден ще бъде едно успяло ромско момиче, казва тя. Мария Милкова от Deutsche Welle разказва нейната история. Да я видим. Университета е моето място. Колкото повече уча и колкото повече придобивам тези знания и умения, толкова повече искам. Аз просто знам, че някой ден ще бъде едно успяло ромско момиче. Отгледана от майка си в ромската махала на Шумен, Славка е от онези момичета, които се противопоставят на остарелите традиции. Отказва няколко уредени брака. Дойдох в София, за да може да уча. Записах се в Медицинския университет София, специално с лекарски асистент. На 13 години Славка решава, че няма да следва съдбата на четирите си по-големи сестри. И няма да се омъжи невръстна за човек, когото не познава. Виждам уредените бракове как се развиват. И това не е нещото, което аз мога да си преценя. Не им позволяват да излизат навън, не им позволяват да се срещат с приятели, да ходят на разходки сами. Просто трябва да стоят стриктно само в дома, да чистят, да готвят и след година-две вече да раждат деца. Те ти чертаят една линия и ти трябва да вървиш по нея. В Шумен тя учи в ромско училище, но започват 35 деца, а до 12-ти клас стигат едва 8. Последно останахме 4 момичета в клас и завършихме само 2. Аз няма да вървя по този път. Аз сама ще си изградя пътя, по който трябва да вървя. По пътя до нея застава фондация Арете. Тя посещава лагер за момичета от ромски произход, организиран от фондацията. Променяме от тях увереността и им показваме, че да бъдеш успешна млада ромска жена с професия и с образование е възможно и не е непостижимо. На лагера Славка среща образовани и вдъхновяващи жени, дошли също като нея от ромската махала, и решава, че ще следва в университет, защото иска да стане фелчер. Ние се опитвахме да подкрепяме Славка, ходейки до Шумен доста често, срещайки се с момичета като Славка, работейки с тях в посока превенция на ранни бракове, информация за възможности за образование. На поредния лагер на Арете Славка признава на радост и останалите ромски момичета, че е приета в Медицински университет в София. В очите й има сълзи, но не от щастие. Тя каза: аз няма да продължа, не ме пускат. Бащата на Славка прави опит да омъжи за пореден път. Кандидат женихът е представен като добро момче от заможно семейство. Това семейството на това момче се свърза с мен. И аз отговорих, че не искам на тази възраст да се омъжа и че ще продължа да уча. И че аз не съм момичето, което ще бъде снаха за тях. Излишно е да казвам колко грозни приказки биха могли да се кажат за това едно ромско момиче да напусне квартала, да напусне махалата и да отиде само в големия град. И то не в големия град областен, а в столицата на България. На нейна страна застава майка й. Благодарение на нейната подкрепа, днес Славка е на стаж в спешното отделение на окръжна болница в София. Мама винаги ми е казвала, че аз трябва да бъда силна момиче, което знае какво иска и просто да устоя на натиска около мен. Като се запознах с Арете, просто аз разбрах, че след мама те са хората, на които мога да се доверя. Те са моето семейство. Проблема при ромските момичета и при ромските жени е, че те трябва да противостоят на натиска вътре в общността, поради културни задължения и поради липсата на модели за подражание. Искам да дам малък съвет на момичетата, които са все още малки, на 14-15 годишни. Искам просто те да продължат своето образование. Да не се радват на блестящите рокли, да не се радват на
тези обещания, където им дават големи къщи, злата, защото това ще ви залъже. Ще ги залъже и просто те ще провалят своя живот. Славка знае, че вече е модел за подражание и не трябва да спира да върви напред, защото някъде някое друго момиче като нея ще последва пътя й. Благодарим на Мария Милкова за тази наистина прекрасна история. Поздравление за Славка. Действително с един пример за подражание. С това слагаме финала на днешното издание на Твоя ден. Уважаеми зрители, бъдете с нас и утре точно в 9. Хубав и спокоен да е денят ви, старта на новата работна седмица, която предстои.